Хора, добро утро! Днес е 11 август и ме гледате леко щастлив, ще си кажете, Коки, да не се радваш, че свършва дейли влогинга. Не, хора, за тези от вас, които знаят много добре, бях си планирал в едно от по-старите видеа, че до 12 ще ви качвам дейли влогове. Реално аз си качвам, не съм спрял, но имах доста прекъсвания, така да кажа, от дни, в които не съм качвал. Тези дни няма да ги смятам. Сега, новината, за която искам да ви споделя, е, че удължавам с още 6 дни дейли влогинга. И ще кажете, Коки, защо с 6? Да удължи го с 2, 3, 5, цял месец. Хора, удължавам го за момента с 6. Защото ме очаква в края на тази седмица още едно пътуване, което между другото няма да е някакво много по-различно от това, което беше, но просто ще се опитам да бъде различно за мен. Смисъл, нямам представа. То така не ще бъде различно, защото отиваме с друга цел, но все още не мога да ви обявя точната дестинация, макар че вие най-вероятно сте се досетили още от момента, в който ви казах, че ме чака по-различно пътуване, но хора, знам, че много харесахте влоговете с Чарли. Между другото, беше доста забавно. Няма да коментирам видеото, в което падна камерата. Може, хора, дайте ми своите предположения долу в коментарите, кой искате да направя. Искате ли в края, така да кажа, в един от последните дни, т.е. на 18, защото влоговете ще са до 18, да направим Q&A, разбира се, не въпроси и отговори, или искате да събера 3-4 влога, които между другото се е случило нещо забавно или интересно, докато съм дейли влога от началото на юли до сега, и да ги изгледаме в едно цяло видео, като разбира се, през цялото време вие ще виждате кадъра, а аз на слушалки ще го чувам, за да може да не ви се прекъсва, разбира се, нещо, защото, както знаете, скрин рекординга не е най-перфектния. Но това ще го измисля всъщност как ще се случва вие да гледате влога, пък аз да... всъщност, вие да гледате видеото, пък аз да мога също да му реагирам по същия начин. Така че, хора, това е, което исках за момента да ви кажа. Така че утре няма да е последния ден на дейли влогинга, утре е сряда, между другото. И 8 епизод на мини подкаста се пече много сериозно. Между другото, темата за покета ми е може би една от най-любимите. Не знам дали съм успял да засегна абсолютно всичко в този епизод, но да се надяваме, че съм успял да засегна всичко. Така че темата за покета, хора, ще излезне съвсем скоро, ако не утре, то на 19, защото предполагам, че утре ще искам да дейли влогвам отново. И на 19 да се надяваме ще излезне този дългоочакван епизод, защото нямам представа наистина кога ще успея да го кача, но ще се постарая до друга седмица от 19 да се качи. Хора, това е 8 епизод на мини подкаста, като ви казах, че на всеки 10 епизод ще каня някакъв дали гост, дали някаква изненада ще ви правя в мини подкаст епизодите, така че очаквайте на 10 епизод нещо страхотно съм планирал. Надявам се наистина да се получи, така че действаме. Днеска, между другото, задачите, хора, нямам представа какви са най-разнообразни, най-интересни, отново стандартното подреждане, както знаете, което си е навсякъде. Така че, да, ще видим какво ни очаква. Хайде! Хора, само вижте тая красота. Около 15 палачинки с нашия домат, който между другото не съм ви го показвал все още. Това е домат от нашата градина. Изглежда страхотно, няма да ви лъжа, много са вкусни. Но палачинките са ни просто един път. Хора, бих ви казал между другото с каква смес ги правя. Отново това видео не е спонсорирано от никой. С сместа, протеиновата смес на Бетор за палачинки. Между другото много хубава смес става. Доста бързо, с 2 яйца, 1 литър прясно мляко си направихме 15 палачинки, които... Нали, това вие си правите пропорциите, но сега е време да хапнем. Хора, казах ви, че и в този слънчев ден ще правим нещо хубаво. И това нещо хубаво е, че отново набивам колчета на доматите, но не такива. По средата, между другото, имаме доста апгрейд в доматите на третата тераса. Сега всъщност аз съм вече тук. Обръщам ви да видите всъщност колко ни се е апгрейднала тук градинката. Доста добре става. Средните колчета, които в момента виждате, сега ги забих. Но, понеже е доста топло, слагам камерата тук на черния бидон и заедно с
озното, в смисъл с микрофона, сега насочвам ето тук. Сега хора, тази летва, която виждате да нося, трябва да я сложа ето така, както в момента. То не знам, изобщо виждате ли нещо, но ще трябва на буквата П. Ето по този начин да я сложа. И сега това нещо трябва да направя, че си я маркирах, къде трябва да я отрежа. Така че направо вземам камерата и ето като така си ви говоря, отивам да режа. Сега, хора, каква е идеята на това? Идеята е, че доматите взеха да стават много високи. Даже между другото днес е първият ден, в който снимам да как сме се прибрали, искам да ви покажа в голямата оранжерия качествените домати. Хора, чайте, че записа нещо се бъгна. Не мога да завъртя отново камерата. Да, ми че има гимбъл. Гимбъл клампата, протекшена. Добре, сега ще рестартирам камерата и ще се включа пак. Хора, помислих си, че наистина нещо сериозно се е случило, то просто само да си намеря къде си оставих триона. Ето го. Един червен. Ето го. Значи то просто това, което се беше случило, е, че самия гимбъл беше влезнал в някакъв много странен режим и не можеше да се завърта. Но сега сме обратно в играта, разбира се. И продължаваме. Сега трябва тази летвичка, ето ви я показах преди малко. Лекичко само да я резна, то се надявам камерата все още да си ме траква. Лекичко ще я резна, ще взема 3 винта плюс винтоверта. Да, разбира се, трябва да сваля на винтоверта, защото има една четка, с която чистим скарата, хора. Една телена четка. Само секунда, че така не ми е удобно да си започна линията. Много леко трябва да я скъся, хора, защото иначе няма да се получи. Тата следва е. И хора, това, което бях трябвало да казвам е, че това, което сега се случи с камерата, най-вероятно е вследствие на падането. Но това, което все още съм доволен е, че камерата ми е цяла, камерата ми работи и по никакъв начин няма да прекъсвам влоговете. Просто най-вероятно падането се отразило малко по-зле. И след някой, най-надявам се, софтуерен апдейт и така след повече ползване, заради това гледам сега да върта гимбала колкото може повече. Ще ви покам доматите. Забравих, защото се бъгна гимбала. Ето вижте само какво става. Вижте тук какво става, вижте натам какво става. Направо е. Ей там гледайте какво става. Леле. Видите. Чете да влезна хора да ви покажа най-вероятно предполагаемия според нас домат, който ще тежи над 1 кило. Гледайте какво нещо става това. Какво чудовище е това. Това, хора, е над 1 килограм домат. Хора, пак нещо прекъсна. Но показах ви доматите реално и сега направо се качвам нагоре. Но за да не ви губя времето, отивам да намеря винтоверта, да му сложа на крайника, който е за винтове, да си намеря хубави винтове. И след това ще се върна отново. Калибрирах гимбала на покета, надявам се да се оправя. Ако не, ще го оставя за по-сериозен рестарт и след това ще се върна пак. Малко апдейт по ситуацията. Все още не мога да закрепя самата летичка отгоре, защото има една телена четка, която е върху винтоверта и в момента не мога да я развия. Хора, този винтоверт наистина е супер стар. Много, в смисъл, на поне 4-5 години вече. И наистина вече да дава проблеми. Пък добра новина, между другото, по покета всичко е наред. Просто явно някакъв вид бъг имал за момента. Нищо по-различно не ми е правил. Active Tracking, както виждате, си работи. Но да, ще видя дали по-късно ще мога да довърша тази задача. Надявам се да успея преди... В момента е 11:15, да успея преди 4 часа да свърша тази задача, защото за да напичам много сериозно, сега ще надувам едно като басейнче и ще направя горе да надувам. И така, до после. Хора, малко апдейт. Басейна се напълни догоре. Знам, че се вижда целият хаос малко, обаче ще си полегна малко да направя някой готин кадър. Имам тук една масичка, която ми е до леглото. Това сивото, което го виждате, най-отделно с всичките работи ми е масичката.
И съм си сложил какви ли не работи и реших малко да си почина докато се стопли басейн. След може би около час, някакъв момент е 12 към 1, ако не е станало много горещо навън, опълме банските и отиваме да се къпам, защото е много топло. Така че до после.